Сигурен съм, че в тези последни 10 минути на върхово напрежение, уважаеми зрители, за вас най-голям интерес представляват главните действащи лица. Разбира се, има и много гости по трибуните и в официалната ложа. За тях след малко Димитър Пенев заложи на онзи вариант на 11-торката, който донесе победата с 3-0 в предишния матч, гостуването ни срещу Молдова. На вратата е капитанът Борислав Михайлов, 2 Емил Кременлиев, 3 Трифон Иванов, 4 Цанко Цветанов, 5 Петър Хубчев, 6 Златко Янков, 7 Ивайло Йорданов, 8 Христо Стоичков, 9 Любослав Пенев, 10 Красимир Балъков и номер 11 Йордан Лечков. На резервната скамейка са вратарят Димитър Попов и играчите с номер 13 Илиян Киряков, 14 Наско Сираков, 15 Емил Костадинов и с номер 16 Даниел Боримиров. Срещу тях в зелено-бял екип Берти Фокс е избрал да защитават честа на Германия вратарят Андреас Кьопки и по-нататък 2 Штефан Ройтер, 3 Томас Штрунц, 4 Маркус Бабел, 5 Томас Хелмер, 6 Матиас Замер, 7 Дитер Айлс, 8 Марио Баслер, 9 капитана на отбора Юрген Клинсман, 10 Томас Хеслер и с номер 11 Хайко Херлих. Резервите на Берти Фокс са вратарят Оливер Кан с номер 13 Улф Кирстен, 14 Кристиан Фиге, 15 Андреас Мьолер и с номер 16 Йенс Тот. Преди малко колегата Петър Василев ви спомена, че в официалната ложа на националния стадион Васил Левски има много почетни гости, начало с президента на републиката доктор Желю Желев, председателя на Народното събрание академик Благовест Сендов, заместник министър-председателят Румен Гечев и разбира се много други. Виждате ги в момента на вашите екрани. Последни минути на очакване преди отборите на България и Германия да излязат на зеления килим на националния стадион Васил Левски. И това ще стане. Спазването на футболния правилник тази вечер е поверено на съдийска бригада от Италия. Главен съдия Пьер Луиджи Пайерето, ще му помагат Маурисио Падован от близката страна на вашите екрани и Фабрицио Данфорлин. Резервен съдия Пьер Луиджи Полина. И веднага поглед към класирането в 7-ма европейска квалификационна група. България начело с пълен актив от 15 точки и голова разлика 15 на 2. Германците на второ място с 2 точки по-малко и 10 на 3 голова разлика. Трети са грузинците с 9 точки. Следват аутсайдерите Молдова с 6, Уелс с 4 и Албания с 3 точки. Това ще бъде 20-ти сблъсък между отборите на България и Германия на официално национално ниво. До сега статистиката сочи 2 победи за нашите, един равен матч, 16 победи за състава на Германия, при голова разлика 19 на 52, но разбира се, уважаеми зрители, вие добре знаете, че това са само сухи цифри. Новата футболна история се пише от българският национален отбор. Този отбор, който ни донесе толкова радост по време на финалите на световното първенство по футбол. Този отбор, който сега продължава победително да се справя наред с всички свои съперници в европейската квалификация. Уважаеми зрители, всички футболни хора са фаталисти, фаталисти сме и ние. И за да спазваме добрите традиции, до нас на коментаторския пулт е генералният директор на Българската национална телевизия, професор Хасо Бояджиев. Вие добре си спомняте, че по време на историческия матч на Giant Stadium той също имаше удоволствието да присъства и да приветства българската победа. Господин Бояджиев, какви са спомените ви от този 10 юли? Единствен спомен. Беше много горещо, невероятен климат, а сега има много дъжд, пак невероятен климат, което е големия шанс на българските. Вие тогава имахте пълната увереност преди мача, че България ще спечели. Как е сега? Същата увереност. Дано от вашите уста в Божиите уши. Всички ние, разбира се надяваме това да стане. А публиката е станала на крака в очакване Пьер Луиджи Пайерето да изведе двете единичаторки на терена. Няма никакво съмнение, че точно този матч ще бъде в центъра на европейските квалификации, които се играят днес.
Разбира се, съперничеството между четвъртата футболна сила в света и прекрасния световен шампион винаги ще бъде една от водещите теми и то, разбира се, не само в двете страни. Разбира се, с интерес ще очакваме останалите два матча, които се играят днес от седма квалификационна група. Уелс приема в Кардиф Грузия и Молдова Албания и ако уелските спечелят срещу грузинците, на практика съперничеството в нашата група ще се сведе до диалог между тези два отбора, които в момента излизат на терена на националния стадион Васил Левски в очакване на националните химни България и Германия. Всички очакваме тази вечер едно успешно продължение на самочувствието, което нашите играчи натрупаха на американска земя. Още повече съперникът не изглежда чак толкова страшен, именно в тези последни минути преди началният съдийски сигнал. Толкова, както вече стана дума, решителна среща. Съобщихме ви съставите с колегата Петър Василев и онези от вас, които следят отблизо футболната статистика, може би вече са забелязали разликата между двата отбора, които играха на Giant Stadium и сега тук на националния стадион Васил Левски. Само трима футболисти в българския състав от тези, които играха в срещата на Съединените американски щати, не са сега на терена. Това са Киряков, Костадинов и Сираков. Вместо тях ще наблюдаваме Кременлиев, Йорданов и Пенев.
Съвсем коренно противоположно е положението в германския лагер. Единствено Хелмер, Кеслер и Юрген Клинсман ще бъдат на терена и в тази среща. Мисля, че това, уважаеми зрители, достатъчно добре говори за ужаса, който настана в немския футбол след мразяващата българска победа. Ето, последните секунди. Пиер Луиджи Пайрето гледа своя сътрудник на челен съдийски сигнал. Йордан Лечков с топката. 50 000 зрители са на крака в очакване победа, българска победа, и дано наистина Господ помага на българските футболисти в тази среща. Цанко Цветанов опита да намери напред Ивай Йорданов. Сега Ройтер. Това ще бъде тъч за България. Цветанов, нашия ляв бранител, който ще трябва да си има доста работа с немския футбол. Знаете, от следващия сезон ще бъде футболист на Валсбург Манхайм, топка за Любослав Пенев. Хайко Херлих, една от големите млади надежди в немския отбор, не успя добре да владее топката. Отново отсъд за България. Трифон Иванов не сполучи и Дитер Айлт. Кременлиев, атакуван от Сминсно, спокойно към Златко Янков. Лечков, Христо Стоичков. Интересно, в тези първи 1-2 минути Христо Стоичков е в зоната на дясното крило, не на своята обичайна позиция, както обикновено играе в българския национален отбор. Превъзходна техника на Дан Тулечков, но за съжаление топката му избяга и сега ще има тъч в полза на Германия. Клинсман, Айл, Херлих търси позиция в предата, но предпочете да комбинира с Томас Кеслер. Отново Айл, Хелмер, Кременлиев е срещу Хелмер. Ето се в желанието си да надиграе технично българския бранител. Хелмер извади топката зад страничната линия. Няма сигнал на Пайрето за това влизане на Айлт. Всъщност е може би най-голямата изненада в немския състав. Предварително се очакваше, че Кристиан Сиге ще играе в отбора. Оказва се обаче, че той е с лека контузия и затова Берти Фокс го е поставил на резервната скамейка. Андреас Кьопки е силно напред към Клинсман с глава. Опита да комбинира с Марио Баслер, който се намира в превъзходна форма. Сега нарушение срещу Марио Баслер извърши Цанко Цветанов. Матиас Замер, либерото на германския отбор в този матч. Всъщност Замер за първи път ще играе на този пост в германския национален отбор. Комбинира с Ройтер и пак Замер. Томас Штрунц. Краси Бълков срещу него. Опасно центриране на Штрунц. Топката да е адресирана за Хайко Херлих, но немската атака продължава. Доста амбициозно започнаха екс-световните шампиони. И сега не особено добра намеса на Трифон Иванов. И нещо, което трябваше да стане, разбира се, за тази своя симулация. Хайко Херлих получи жълт картон. Пайрето бе на 4-5 метра от мястото на събитието и реагира така, както трябва да реагира един топ съдия, а Пайрето без никакво съмнение е такъв. И така първи жълт картон за Хайко Херлих, който виждате в момента на вашите екрани. А иначе не бяха малко тези в сектор Б на националния стадион в Левски, които изтъпнаха. Така е, разбира се, вълнението обхванало всички. Боби Михайлов, нашият капитан. Кеслер не можа да достигна до топката, разбира се. Високо да дигна слага на втория помощник Фабрицио Занфорлин. Кременлиев към Лечков. В борба с Дитер Айлт. Правим впечатление, че в тези първи минути Айлт почти не се отделя от Йордан Лечков. Добре знаят силата
за българския плеймейкър германците. Мисля, че доста неприятности са имали и всичките с него. Както по терените на Германия, така и разбира се в Америка, където точно Лечков се оказа решителната фигура. Сега много голяма опасност. Марио Баслер, удар на Баслер и какъв шанс, слава Богу. Топката премина на около метър покрай левия страничен стълб на Боби Михайлов. Една недобра ориентировка на българската защита в това положение. Виждате още един път, позволи на Марио Баслер да излезе сам срещу Боби Михайлов. Слава Богу, топката е в аут. Трябва да внимават нашите бранители. Берти и Фокс, разбира се, и Сеп Майер се държат за главите. Дано да се държат и до края на мача. Стоичков. Топката бе за Краси Балаков, но не достигна до него. Штрунц. Сега Клинсман греши и Ивайло Йорданов. Хубав авантаж на Пайрето. Светанов. Лечков. Стоичков искаше топката, вдигна високо ръка и сега вече, разбира се, нарушение срещу Данко Лечков. Това е в дясно на около 23-4 метра. Дали нашите ще опитат препострел? Виждам Стоичков да нагласява топката. Разбира се, стена от 4, вече 5 футболисти в зелен екип. Кьопки е давал указания на стоящия най-въздясно Томас Хелмер, къде да застане стената. А Пайрето е стриктен. Според мен обаче стената в никакъв случай не е на повече от 7 метра и половина. Христо Стоичков. Удар на Стоичков! Добра намеса на Андрея Кьопке. Ето го вече и първият точен удар в германската врата. Това трябва да оживи българските футболисти, трябва да им даде криле. А срещата започна добре, интересна, жива игра, вече с две голови опасности. Трифон Иванов дали ще успее да се пребори с Кьопке? Разбира се, предимството на вратаря при тези ситуации е решително. А и съдиите са безкомпромисни. Щом се атакува футболистът с номер 1, почти винаги дават топката в негова полза. Така бе и в този случай. Отново Берти Фокс на вашите екрани. Никак не му е лесно. Знаете за огромните нападки срещу него. И то не само заради неудачното представяне на Германия на последното световно първенство, а и заради неубедителните игри в тази евроквалификация. Ройтер комбинира с Баслер. Штрунц. Не можа да намери Марио Баслер. Балаков. И дали Христо Стоичков се достигна до тази топка с стената на плонж? Матиас Занер успя да предотврати голяма опасност за вратаря си Кьопке. Кеслер. От кръка на Златко Янковскич. Баслер към Замер. Добра техника на Замер. Айл. Високо центриране. Клинсман. Удар с левия крак на Клинсман. Майстор е на тези волета Йорген Клинсман. Този път нямаше успех. Играта ще бъде подновена от Боби Михайлов с удар от нашата врата. Имах възможност да разговарям с мнозина от българските футболисти преди тази среща. Те бяха на мнение, че няма да им бъде никак леко. Разбира се, в това никой не се е и съмнявал, но този психологически натиск, който неминуемо се оказва преди такива мачове, по някой път налива олово в краката. Затова не е чудно, че германците са малко по-активни в тези първи 9, вече тече 10-та минута от началото на срещата. Хеслер. Купчев добре се пребори с Хеслер, който последен и играл с топката. В нашият състав до последния момент Димитър Пенев не бе сигурен дали да пусне Емил Костадинов, който, знаете, преживял операция. Сега е възстановен, но може би не напълно.
И затова Пенев е предпочел да играе на сигурно с напълно здравие и намиращ се в великолепна спортна форма Ивайло Йорданов. Ето го Ивайло Йорданов с топката. Подаване към Любослав Пенев. Добре задържа срещу Маркус Бабел. Краси Балъков. Марио Батлер успя да спаси този удар. Балъков хвърли на Пенев, Йорданов. И сега Любо Пенев какво ще направи? Хубаво центриране. Замер с глава, временно спира атаката. И Данчо Лечков трудно се ориентира в тази ситуация, когато бе атакуван от двама футболисти в зелено. Купчев. Все пак успя Ивайло Йорданов да спре топката. Простете, това бе Балъков. И нарушение на Йорданов. Често е ставало дума, има такива тактически нарушения. Без тях не може, а и в интерес на истината времето не е най-благоприятно за футбол. Имам предвид това, че 3 часа преди срещата в София валя дъжд, при това проливен. Въпреки това, състоянието на националния стадион Васил Левски, имам предвид на неговата зелена покривка, е чудесно. Върнал се далеч в нашата половина и изпълнява тъч. Пресират германците, българските футболисти. Златко Янков. Лечков. Не се разбраха с Стоичков. Хедрик опита да остави на Клинсман, неуспешно. Янков към Балъков. Отново Балъков, Стоичков. Кесър срещу него. Кременлиев, Янков. Добре е, че нашите задържат и разиграват топката в средата на терена, благодарение на великолепната си техника. Те умеят да го правят добре, а това неминуемо изнервя и германците. Копчив далеко подаване към Ивайло Йорданов. Хелмер се огледа дали няма засада, но след като разбра, че изобщо няма такова нещо, се пребори мъжки и в крайна сметка успя да спечели тъч. Поредна българска атака. Лечков, Стоичков. Сега пък Клинсман се е върнал назад да помага на своите бранители. Нарушението бе на Златко Янков. До този момент мисля, че Пайрето се справя добре с задачата си, следи отблизо играта, а за такъв важен матч това е безспорно от голямо значение. Техникът по проучване съперниците превърнаха двубоя в истинска футболна битка. Германците с двама в атака Клинсман и Хедрик с много войска в средата на терена. Българите с трима футболисти с офанзивни функции, неприятно право в ръцете на Тоби Михайлов. За сега, след тази груба грешка в началото, нашите бранители се ориентират правилно. За съжаление, българите все още твърде много се грижат за своята стабилност на терена. Германците започнаха малко по-мощно, но в последните 3-4 минути играчите на Димитър Пенев вече намериха противодействието срещу тази наводнена хлъзгава трева. Много важно ще бъде българите да владеят по-често топката, защото именно тогава те се превръщат в един наистина голям отбор. Германците са тези две добри възможности, изглежда послужиха темпото и това е нормално. От тук, както физиката, така и психиката ще играят решаваща роля. Прави ми впечатление, че винаги там, където е топката, нашите играчи се изпращат най-малко по двама футболисти, така че численото ни превъзходство за сега дава резултат. Лечков спокойно върху него и върху Балъков. Ще падне тежестта на организацията на играта за пореден път. Прекрасен слалом на Данчо Лечков. Топка за Пенев, Балъков
и зад него Стоичков вдигаха ръка, но за пореден път тревата изигра лоша шега на Любослав Пенев. Херлих комбинира. Хеслер великолепно играе Емил Кременлиев. Кременлиев, който действа по целия фронт на нашата защита. Изглежда това ще бъде една от уловките, които Димитър Пенев е приготвил на своя колега Берти Фокс. Пенев добре пинтира, не се получи паса с Петана Стоичков, но топката остава в наше владение. Балъков. Може би трябва да минат още няколко минути, за да се отърсят българите от тази прекалена припряност. Стоичков над него. Замер. Айл вляво, много свободно пространство има и някой трябва да го посрещне. Този някой е Златко Янков. Топка за Хеслер. Дясно Баслер. Неприятна е тази атака на германците, но Баслер слага край на всички наши притеснения с доста елементарния завършек, който избра. Юрген Клинсман, традиционният щурмовак на германците, дано да няма спортно щастие днес в този наистина най-важен матч в българския футбол през годината. Топка за Стоичков. Само тъч печелим. Кременлиев към Балъков. Купчев, Пенев. Цветанов. Ивайло Йорданов. Срещу Молдова той действаше предимно отдясно, сега са разменили позициите си с Христо Стоичков. Дано този ход да получи. Доста елементарно решение избра Трифон Иванов. Добре, че Штрунц не се възползва от него. Кременлиев към Лечков. Лечков прекрасно с глава, но Любослав Пенев просто няма свободен простор, защото Бабел, който най-често се задържа до него, бе избрал добра позиция. Цветанов свърли към Стоичков. Имаше нарушение, но Пайрето се поколеба за миг. Иначе позицията беше доста удобна за изпълнение на решителен пряк свободен удар. Неприятна атака. Баслер. И това наистина е най-лошото. Минутата е 18-та. Груба грешка на нашите отляво в българската защита позволи да се получи това двойно подаване между Баслер и Хеслер. И видяхте как за Юрген Клинсман не бе никак трудно, остава непокрит близост до Боби Михайлов да открие резултата. По подобен начин се развиха събитията на Giant Stadium на световното първенство. Дано пък този гол да се превърне отново в зла поличба за германците. Стана дума преди малко, че Марио Баслер се намира в великолепна форма. Добре знаят нашите къде действа той, в коя зона, и точно оттам, за съжаление, стана пробива в българската защита. Нищо, сега българският отговор. Всички ние очакваме, всички ние и тук на националния стадион Васил Левски, и разбира се, вие през телевизорите. Христо Стоичков подхваща атака за българския отбор. Балъков. Възможност за удар на Балъков. Балъков удар! За съжаление, топката премина на сантиметри покрай левия страничен стълб след рикошета от германски крак. Това вече е мал шанс, но дано тази хубава атака на нашите им даде криле. Много е важно българите да върнат бързо този така леко получен гол. Първият удар ще бъде вляво от Андреас Кьопке. Виждам петима наши футболисти в наказателното поле. Сега там отива и Кременлиев. Краси Балъков центрира. Подхлъзна се Данчо Лечков. Хелмер напред към Баслер. Той нямаше какво да направи. Продължава българската атака. Кременлиев към Стоичков. Лечков.
Лечков влиза в наказателното поле в последния момент, шпагат на Айлс. Втори пореден ъглов удар, само в разстояние на 30 секунди, дано това да бъде симптом за българското оживление. Отново Краси Балъков се изпълни. Балъков Пенев скача добре с глава, за съжаление. След двубоя му с Андреас Кьопке, топката излезе в аут. 21 минути от началото на срещата. Германия води с 1-0 срещу България на националния стадион Васил Левски в европейска квалификация с гола, който отбеляза в 18-та минута Юрген Клинсман. Херлих се бори с Златко Янков. Българина скочи по-високо и изчисти в тъч. Хелмер се изпълни. Клинсман върна назад към Хелмер. Стоичков. Дано нашите преодолеят тази нервност, която между другото стана причина за няколкото добри атаки на германците от началото на срещата. Херлих няма да може да достигне топката, защото Сурчев е добре класиран. И добре отиграва ситуацията българският либеро. Кременлиев, Трифон Иванов. Хесер спря временно българската атака. Тъч Стоичков към Иванов. Отново Стоичков. Добре да стегля играта наляво. Имат нужда от пространство нашите в нападение. Ивайло Йорданов потърси Любо Пенев. Маркус Бабел не се отделя от него. Маркус Бабел, 21 годишния стопер на Байерн Мюнхен. И той с персонална задача. Просто жестока е пресата, която правят германците от началото на срещата. Добре знаят, че срещу по-техничните българи просто нямат друг избор. Лечков. Херлих, Хеслер към Марио Баслер. С едно докосване Хеслер опита да подаде назад към Херлих, но успя сега отново Лечков. Нарушение срещу Лечков. Нарушението бе извършено от Дитер Айлс. Лечков е човекът, срещу който се играе най-твърдо от началото на матча. Балъков. Огледа се как са заели позиция нашите в наказателното поле. Скочи Любо Пенев безуспешно. Купчев, атакуван от Клинсман, спокойно. Трифон Иванов. Трябва да внимава Трифон Иванов. Хеслер без от него. Добре, че Клинсман не успя да преодолее Супчев и сега разбира се, засада спокойно. Лечков. Усеща, че му върви играта и иска непрекъснато топката. Великолепно подаване, за съжаление, не съвсем на място към Стоичков. Клинсман загуби. Отново Данчо Лечков. И сега няма засада. Пенев там, може би 1-1. И само ъглов удар. Втора добра възможност изпуснаха българските футболисти само в разстояние на 4 минути. Най-напред Балъков, сега и Любо Пенев. При първия случай, в който успя да се откопчи от опеката на Маркус Бабел, нямаше сполуката да изравни. Балъков ще изпълни. Поредното високо центриране е Кьопке. Стоичков дали ще опита удар? Великолепен удар и какъв мал шанс! Стоичков направи нещо направо гениално. От тази позиция едва ли има и 10 футболисти в света, които биха изпълнили този удар. Но за съжаление левият страничен стълб се оказа блестящ. Помощник на Андреас Кьопке, който се обърна с ужас назад, но за наше съжаление топката не влезе в неговата врата. Има го и това нещо в футбола, но все пак оживлението в българските редици в последните минути е факт.
Добре, виждате на повторението, все пак аплодисменти за Кьопке, който в последния момент успя да повдигне с крайчицата на пръстите си топката и това се оказа за него големият шанс в тази 25-та минута на матча. Разбира се, можем да бъдем доволни от това, което ни показват двата състава. Динамичен, мъжествен футбол на националния стадион Васил Левски. Удоволствие за вас, зрителите на канал 1, удоволствие и за зрителите по трибуните ще бъде почивката, в която Unitrade ООД, официален вносител на автомобилите Volkswagen, е предложил приятна изненада на всички с сходни билети. Ще бъде разигран един автомобил. Има и друга лотария. Временно сме с човек по-малко. Атака на германците. Топка за Хеслер наляво. Кременлиев трябва по-решително да се намеси. Прави го успешно. Тъч в полза на германците. Лечков, може би най-активния в нашия състав. Почти няма българска атака без негово участие. Сега се позабави малко. Трифон Иванов получава медицинска помощ на около 5-6 метра зад вратата на Кьопке. Сега неприятно, няма засада. Хеслер отляво, включва си и Клинсман. От крака на Хубчев ъглов удар. Много трябва да бъдат внимателни българските футболисти за тези флангови атаки, които организират германците. И Кременлиев и Цветанов на няколко пъти се пропукаха доста сериозно. Марио Баслер ще изпълни ъгловия удар вдясно от вратата на Боби Михайлов. Лечков ще се опита да му попречи. Стоичков сега трябва да спечели тази топка. Много грубо нарушение срещу Христо Стоичков на Штефан Ройтер и втори жълт картон. Официално предупреждение за играча с номер 2 в зелено-бяло. Дано да няма нищо сериозно, все пак Христо успя да подскочи миг преди сблъсъка. Бе събрал голяма скорост. Умее Стоичков в такива ситуации да се пази. Не случайно толкова години срещу него се действа, бих казал, в повечето случаи брутално, но за сега Христо няма никаква сериозна контузия. Доста грижи положи лекарски екип доктор Гевренов и нашите масажисти. Временно все още сме с човек по-малко. Топка към Пенев. Добре блокиран от Бабел. Трифон Иванов се връща в игра, получи разрешение от Пайрето. Златко Янков. Виждате как отново има проблеми със своята стабилност и това му попречи да отиграе добре топката с глава. Айлс към Замер. Ройтер е свободен, получи надясно. 4 германци са в близост до наказателното поле на Боби Михайлов. Продължително разиграване на топката. Штрунц неприятно влиза и трябва някой вече да го посрещне. Хеслер. Неизчерпаема енергия има Йордан Лечков. Вместо да е сили за офанзивни функции, той се връща на няколко пъти и помага решително на нашата отбрана. Отново пряк свободен удар. Нормално е Димитър Пенев да бъде неспокоен. Трябва нашите да променят съвсем малко в своята игра, за да успеем да изравним резултата. Отново остро центриране и аут. Тече 30-та минута на европейската квалификация България-Германия. Нашите гости водят 1-0 след попадението на Юрген Клинсман в 18-та минута. Янков добре към Пенев.
Много трудно ще бъде на нашия централен нападател, защото непрекъснато до него е Маркус Бабел. Това за сега се очертава като единствения персонален двубой от началото на срещата. Всъщност има още един. Штрунц е непрекъснато в близост до Красимир Бълъков. Янков технично се освобождава. Лечков към Стоичков. Изпревари го Хелмер. И трябва българските футболисти много бързо да се връщат в защита. Клинсман опита нещо на Изус, не се получи. Там трябваше да бъде Марио Баслер. Бълъков. Отново топка за Любослав Пенев. Като че ли Ивайло Йорданов остава в известна степен пасивен в тези първи 30 минути. Пенев се стреми с много движение, вляво и дясно да освобождава коридори за своите съотборници в атаката. Но днес нашето нападение все още търси своя облик. Отново акция от дясно. Прекрасен шпагат на Трифон Иванов. И тъч в полза на България. Кременлиев наделя срещу Айлс. Бълъков. Хеслер срещу него. Добре се освобождава Краси Бълъков. Но трябва да нагласи топката на своя ляв крак. Сега това му се удаде. Чудесен стинт. Нашата атака продължава. Имаше, според мен, задържане от страна на Ройтер срещу Ивайло Йорданов. На съвсем друго мнение Пайрето. Тъчът бе изпълнен и Разкьопке дълбоко в нашата половина, където Клинсман си остава голямата заплаха за българските защитници. Нарушение на централния нападател на германците. Пряк свободен удар. Янков към Лечков. Кременлиев. Пенев сега отдясно. Добре задържа топката Пенев. Янков. Лечков. Бълъков освободи се от Штрунц и пряк свободен удар в наша полза. Около 25-6 метра разстоянието до гол линията на Андреас Кьопке. Малко вдясно от онази позиция, от която Христо Стоичков изравни резултата на американска земя. Сега отново той е за топката. Минутата е 34-та, а стената е на не повече от 6-7 метра. Забелязва това Пайрето и се опитва да въдвори ред при статичното положение. Стоичков, изстрел на Стоичков. Право в стената не получи този път българската осмица. Ройтер към Хеслер. Тупчев и той затруднен. Михайлов. Осуетиха нашите акцията на германците и тръгват в атака. Нарушение, свободен удар. Ще бъде изпълнен. Хелмер влезе доста бурно в краката на Стоичков. Съвсем нормално е, след като получиха предимство в резултата, гостите да търсят най-вече контратаката като развитие в предни позиции, докато нашите продължават да залагат на постепенното нападение. Отново остър сблъсък.
Любослав Пенев и Маркус Бабел. Много е важно нашият централен нападател да успее да вземе връх в това единоборство. Ъглов удар Красимир Балъков, вляво от вратата на Андреас Кьопке. Петима българи, вътре шестима в наказателното поле на германския състав. Без усилие Кьопке буксира, но атаката ни продължава. Отново Краси Балъков. И Ивайло Йорданов и Златко Янков, както и Любослав Пенев останаха просто под топката. Сега забелязвам, че Йорданов и Стоичков смениха своите места. Христо ще действа в следващите минути по левия фланг на българското нападение. Тъч в полза на германците. Това е може би първият пропуск на Данчо Лечков от началото на срещата, най-активният български футболист до този момент. Отново прекрасна техника на Лечков, но доста играчи от германския отбор имаше около него, затова не се получи нещо по-изострено. Няма нарушение срещу Красимир Балъков, това е мнението на Пайрето. Лечков дясно, Йорданов да видим! Ще нанесе ли решителен удар? Какъв вече трети пропуск. Само стана вярно малко по диагонал срещу германската врата Ивайло Йорданов. Но при по-голямо хладнокръвие съвсем спокойно можехме да изравним резултата. И стръпна Берти Фокс в тази 38 минута на матча. Създадохме 3-4 добри голови възможности. За съжаление, то ще не се намира играч, който да простреля германския вратар. Отново Лечков. Няма сигнал за засада. Пенев подкрепя го Стоичков. Трябва да има пас към Стоичков. Не така, Любо, не така. Има защо Христо Стоичков да се сърди. Наклуваше на скорост отляво и бе съвсем сам срещу празнената германска врата. Просто ето, още веднъж тази ситуация, обърнете внимание, един ход трябваше само да избере. Любо Пенев, пас към Стоичков и това сигурно щеше да бъде 1-1. 100% аналог бе това, уважаеми зрители, с гола, който реализираха германците. Точно от същото положение Марио Баслер пробил дясно, но за наше съжаление тогава той подаде към Юрген Клинсман, а сега Любо Пенев не видя Стоичков, реши да вземе нещата в свои ръце и както обикновено става в такива случаи, той сгреши. Продължава българския натиск в тези последни 6 минути. Стоичков, Пенев в ляво, Стоичков индивидуално продължава да задържа топката. Беше спрям, но успя се пак да я отнеме. Марио Баслер сега и нарушение на Стоичков срещу Баслер. Наистина има за какво да съжаляваме за това първо полувреме, което си отива. Германците водят с 1-0, ние пропуснахме 4 чисти гола. Мисля, че поне едно от тези положения трябваше да бъде реализирано. Истина е, че Андреас Кьопке пази блестящо до този момент, но истина е, че и нашите футболисти направиха пропуски. Най-фрапантен от които бе този само преди една минута. Прекият свободен удар дълбоко в половината на немците, изпълнен от Матия Занер. Поредното високо центриране към Клинсман, без шансове бе капитана на германците. Балъков към Христо Стоичков. Йорданов търси позиция в дясно. Стоичков хубаво разтегля играта към Кременлиев на дясно. Високо центриране. Кьопке и Ивайло Йорданов. Кьопке с предимството на своите ръце лови. Ройтер.
Клинсман, въздушен двобой с Трифон Иванов. Боби Михайлов спокойно към Кременлиев. Опитаха разиграване с едно докосване Кесър и Клинсман, но овладяха все пак топката. Айлс към Хелмер. Сега дребничкият висок 166 см Томас Кесър. И пак той. Големи пролуки в нашата защита. Кеслер и добре, че там Кременлиев сложи крак на пътя на топката. Ъглов удар. А тази позиция, между другото, не е никак безопасна. Само през пролетния сезон на първенството от Бундеслигата Марио Баслер отбеляза 3 гола директно от ъглов удар в дясно от вратарите. Дано да няма сполука при тази ситуация. Марио Баслер. Остро изпълнение. Хелмер скача. И Боби Михайлов. Добра намеса на нашия вратар. Опасно летеше топката под напресната града. Стабилно и спокойно Боби Михайлов предотврати опасността, но отново ъглов удар в дясно от него. Знаят добре силата на заучените положения немците и затова шестима в зеленото в наказателното поле, но много хубава и предвидлива намеса на Данчо Левков. Спря пътя на топката, сега Баслер го достигна, а Левков просто нямаше какво да направи. За пореден път Любо Пенев не можа да намери добра позиция в контратаката на българския отбор. Ройтер. Стъчът е за България. Няма нарушение срещу Херлих и няма защо той да се държи за главата. Балаков. Добър дрибъл. Временно спрямо от Струнг. Лечков. Подаване към Пенев, но той бе зад Матиас Занер. И това ще бъде непряк свободен удар. Офсайд. Без да бързат, германците очакват последния сигнал на Пайрето за първото полувреме. Имат предимство в резултата. Това не може да не ги задоволява. Трифон Иванов. Лошото е, че са малко са пространствата пред българските футболисти. Те са силни с топката в краката, а особено и наскоро си имам предвид. Стоичков, Любослав, Стенев, Балъков, разбира се и Лечков. Балъков сега остави за Данчо Лечков. Безспорно с най-висока оценка за това първо полувреме от българския отбор, но никой не е безгрешен. Ето, че и Лечков греши и се извини на Стоичков и Пенев за неточното си подаване. Последни 2 минути по моя часовник до края на първото полувреме. Кьопке сега ще изпрати топката далеч в нашата половина. Херлих успя да играе с глава. Клинсман към Баслер. Баслер към Хайко Херлих. Чудесна намеса на Трифон Иванов. Хубав спагат. Трифон Иванов, видяхте, играе с лепенка на лявото око. За това нараняване очевидно е ставало дума, когато му бе оказана лекарска помощ. Баслер хвърля силно и тъцове, така стана и сега. Херлих. Сега е опасно дошло и това е 2-0 за Германия. Минутата е 44-та, а автор на този гол е Томас Струнг. Поредно невнимание в българската защита, не бе добре изчистена топката. Струнг има време да погледне къде се намира Боби Михайлов, премери своя удар и изпрати кълбото покрай десния страничен стълб в нашата мрежа. Мисля, че според развоя на резултата по-лошо за нас не можеше и да бъде, уважаеми зрители, през това първо полувреме, след като пропуснахме на 4 пъти нашите голови възможности. Ето, че бяхме наказани, виждате повторение. Няма какво, трябва да се признае, че голът на Томас Струнг бе наистина майсторски. Боби Михайлов направи каквото можа, но наистина бе безпомощен при тази ситуация. Дано пък поне в оставащата минута нашите направят нещо, защото 2 гола предмина за футболистите на Германия не са никак малко. Поредна грешка в нашата защита. Много трябва да се внимава. Добре знаят българските футболисти това, но очевидно нервното напрежение е в по-голяма доза тази вечер на националния стадион Васил Левски. Кременлиев.
Достига до топката и подава към Михайлов. Отново Кременлиев. Без никакво съмнение, през вторите 45 минути Димитър Пенев ще трябва да предприеме нещо. Не е изключено, а даже и много вероятно Емил Костадинов или Наско Сираков да влязат в игра. Двама чисти нападатели. От тук нататък вече е ясно, трябват ни голове, при това най-малко два. Топка за Пенев, неизбежния Маркос Бабел срещу него. Хубаво подаване към Красимир Балаков, влиза в наказателното поле и слава Богу, отпуска. Пьер Луиджи Пайрето показва бялата точка пред вратата на Кьопке. Минутата е 45-та. Достигаме до реална възможност за намаляване на резултата. Няма съмнение, Христо Стоичков ще застане за топката. Самия факт, че никой от германците не си и помисли да протестира, мисля сам по себе си говори, че осъждането на Пайрето бе 100% точно. Много изключително важен психологически момент. Стоичков. И Валерин Стоичков бе безпоставен. Това вече е нещо друго. Второто полувреме ще започне само с един гол предмина за отбора на Германия. 45-та минута, Христо Стоичков намалява резултата на 2-1. Сега вече съвсем спокойно играчите и треньорът Димитър Пенев трябва да направят промени, трябва да направят тези задължителни корекции, за да може нашите още по-мощно да изиграят втората част на този невероятно труден двобой срещу Германия. Нормално е минута-две продължение. Ето го и последният съдийски сигнал на Пьер Луиджи Пайрето. Господин Бояджиев, и вашата оценка в края на това инфарктно, бих го нарекал първо полувреме. Напълно инфарктно полувреме, малко необичайно за нашия отбор. Днеска просто съм изненадан от грешките на защитата. И смятам, че тия 15 минути трябва. Техническа права 1-2. Здравейте, уважаеми футболни запалянковци! Здравейте, телевизионни зрители! С надеждата, че през второто полувреме ще бъдат отбелязани поне 2 български гола срещу нито един от германците. Започваме теглянето на специалната лотария. Сега ще станете свидетели как един от вас ще отбележи свой собствен гол, който ще му донесе правото да бъде собственик на тази прекрасна малка бяла кола Volkswagen Polo. Съорганизатори на днешната среща между отборите на България и Германия са Българският футболен съюз и фирмата Unitrade Chic, официалният вносител на Volkswagen в България. Пред вас са разположени сферите, в които има малки топки с обозначени числа. Моята асистентка Теодора след малко ще започне да върти последователно една след друга сферите, за да успее да изтегли числата, които ще направят печелившия номер на вашия футболен билет за днешната среща. Сферите са готови. Започваме с 10 000-те. Ето ги пред вас. Тегли, заповядай. Използвам да ви кажа, че председател на комисията по теглянето е господин доктор Дитмар Прагер, представител на концерна Volkswagen в Германия. Членове на комисията са
господин Станимир Караджов, господин Асен Димитров от Българския футболен съюз и господин Георги Георгиев от Министерство на финансите. Първото изтеглено число, числото на 10-хилядните, двойка. Започваме теглянето на хилядните. Теди завърта сферата. Използвам, за да ви кажа, че Unitrade Hicks разполага с продажбено-сервизен комплекс в комплекс Дружба 2. Момина чисма 12 улица, телефон 793753. Там можете да намерите оригинални части, гуми Семперит, автолакове Штандокс и най-новите модели автомобили. След малко ще ви кажа кои са. Второто изтеглено число 0. Пристъпваме към теглянето на третото число, което ще направи печелившия номер на вашия билет. Най-новите модели автомобили Volkswagen. Volkswagen Polo, Volkswagen Golf, Volkswagen Vento, Volkswagen Passat, Volkswagen Transporter. Третото изтеглено число 8. Пристъпваме към теглянето на четвъртото число. Автосалони на Unitrade Hicks в комплекс Дружба 2 на булевард Дондуков 29 и на булевард Христо Ботев 98. Третото изтеглено число е 9. Четвъртото изтеглено число 9. И сега може би ще научим името и ще се запознаем с късметлията. Последното изтеглено число. Здраво завъртане на сферата. Последното изтеглено число 6. Повтарям номера на печелившия билет. Билетът, който ще донесе на неговия собственик чисто нов, модерен и прекрасен автомобил Volkswagen Polo. 20896. Повтарям. 20896. Вече научих се от предаването от телевизионен справочник, че в играта прогноза за матча са участвали 1198 зрители. От тях първото полувреме са познали 14, от тях 5 жени и 9 мъже. Ако и зрители ще участват при разпределението на наградите, разбира се, ще се разбере след последния сигнал. Не виждам никакви промени в двете 11-торки. Българите на вратата капитана Борислав Михайлов 2, Емил Кремелиев 3, Трифон Иванов 4, Цанко Цветанов 5, Петър Купчев 6, Владко Янков 7, Иван Горданов 8, Христо Стоичков 9, Любослав Пенев 10, Красимир Балъков и номер 11 Йордан Лечков. Срещу тях зелено-бяло вратарят Кьопке 2, Ройтер 3, Штрун 4. И официалните гости, разбира се вълнуват. Нищо не донесе изпълнението на прекият свободен удар. Сега няма фаул срещу Хеслер. Заваля отново от този дъжд, който цял ден тормози нашата столица. Ще тормози сигурно до края на срещата. И футболистите. Пенев до него, Бабел. Пенев задържа технично, но не точно към включилия се Ивайло Йорданов. Клинсман. И добра проява на Любослав Пенев, който с шпагат връща топката в българско владение. Стоичков. Няма свободен негов съотборник, за това се върна назад Стоичков. Отново той сега, обаче неразбирателство. Добре, че Кремен Лиев бързо съобразява как да действа. Лечков. Лоша шега изигра терена на Замер, но германците се ориентираха добре. От кръка на Кремен Лиев тъч полза на гостите. Непрекъснато вали дъжд, започна на почивката и естествено
Играчите ще трябва задължително да се съобразяват с капризите на природата. Мисля, че наблюдаваме един много добър футболен двубой. Иска ми се в тези начални минути на втората част българите още малко да бъдат концентрирани в завършека на атаката. Бабел, атакуван от Пенев. Сгреши сега Бълъков. Дига ръка Лечков, дясно топка към Стоичков, не достигна след рикошета в тялото на Замер. Трифон Иванов. Двойно подаване, отново той. Виждате как с пределни усилия трябва да установява Трифон Иванов контрол върху топката. Ивайло Йорданов. Като че ли попрегоря Ивайло в тази трудна квалификация. За сега все още не сме станали свидетели на някакъв смислен ход от негова страна. Добре играе Хелмер. Продължителен рейд на левия бек на германците. Нямаше засада при включването на Хайко Херлих и това бе добро за нас. Добра бе намесата на нашата отбрана, която спира германската атака. Временно играта е спряна. Ако не се лъжа, това е Томас Хелмер, който ще получи медицинска помощ. Въпреки много тежкия, труден характер в двубоят, смея да заявя, е коректен. Станахме свидетели на много остри сблъсъци, но почти винаги като изключим, разбира се, онзи груб фаул на Ройтер срещу Христо Стоичков, нещата се развиват според позволеното в футболната игра. Хелмер временно ще бъде извън терена и Ройтер се подхлъзна. Хеслер се промъква между двама, спира го обаче Трифон Иванов. Бълъков. И той може да бъде с една идея по-съсредоточен. Много леко загубихме топката. Замер. Трифон Иванов и Пайрето в интересен диалог. Имаше сблъсък между Иванов и Херлих. Все пак нашият централен защитник трябва да има предвид, че вече е получил жълт картон. Връща се в игра Хелмер. Числено равенство на терена. Пряк свободен удар в полза на германския състав. Посредствено изпълнение и условия за контратака. Не достигна паса на Хутчев към Ивайло Йорданов. Замер. Хеслер след това. Твърде дълго поведе топката Хеслер и тъч наша полза. Стоичков опитва атаки по крилата и през центъра. Заедно с Лечков той се движи най-много в нашия отбор. Сега можеше и да прозвучи спирката на Пайерето след фала на Штрунт. Не видя италианецът нарушението. Йорданов към Лечков. Винаги по двама срещу Данчо. Красимир Бълъков трябва да надбяга Бабел. Бълъков изстрел! И каква поредна възможност проиграваме. Но аплодисментите са задължителни за Красимир Бълъков, който от трудна ситуация използва това прекрасно подаване на Лечков. Ето как надбяга съперник и малко не му достигна, за да изравни. Тотално българско надмощие след почивката. Вече 7 минути. Действията се развиват преди всичко в близост до наказателното поле на Кьопке. Цветанов добре се промъква към Бълъков. Ще достигне ли? Успя Краси с пределни усилия, но някой от българите трябваше да се сети да поизостане около границата на наказателното поле. Стоичков в защитна функция.
И засада, пасивна засада на Юрген Клинсман. Сега вече и Пайрето демонстрира своя реверанс към Кайко Херлих, който имаше един жълт картон. Трифон Иванов изчаква раздвижване от съотборниците си в предни позиции. Няма такова и за това към Златко Янков. Херлих се връща. Бълъков. Свободен е Златко Янков. Може да се получи нещо интересно от тази атака. Янков! Добре се промъква Златко Янков! Сега точно трябваше Златко Янков сам да разреши нещата очи в очи срещу Кьопке, а не да избира този пас. Но има някакъв много приятен импулс в играта на българите през второто полувреме. Бълъков. Отново Янков. Отново търси пролука. Не успя този път. Върнал се Баслер. И след рикошета германците могат да отдъхнат за секунди. Ето го Красимир Бълъков, който изглеждаше инертен през първото полувреме, но в началото на втората част започва да прилича на себе си. Много е важно Лечков да получи подкрепа от Бълъков. Стоичков сега отдясно. Прекрасно се освобождава. Стоичков! Бълъков! Стоичков рикошет! Какви минути на тотално наше надмощие. Трябва обаче българските футболисти да бъдат много внимателни, защото в контрите на германците се видя, че днес вървят. Този свободен удар, като че ли за няколко секунди ще поуспокои духовете. Ето още веднъж това разбъркване. Замер. Ройтер отдясно. Светанов срещу него. По-бързо Цанко трябва да се придвижва. Точно така и след рикошета в крака на Ройтер. Тъч наша полза. Отново Данчо. Лечков е съобразителен. След това игра с ръка и свободен удар в полза на българския състав. Зърнах се Матия Замер. Ето го и Димитър Пенев. Добре личи неговия строг език от почивката, защото българите са коренно променени през второто полувреме. Йорданов се включва, не успя да достигне топката до него. Хеслер показва прекрасна техника. Клинсман задържан, получи се авантаж, сега вече нарушение на Бълъков. И ето го Емил Костадинов, който нищо чудно да се появи скоро в нашият състав. Неговата скорост, неговата фантазия и техника са особено необходими. Отново акция на германците. Неприятно и от крака на Боби Михайлов. Само ъгло удар след този пробив на Марио Баслер. Тази неприятност пред нашата врата е потвърждение на моето опасение, че българските защитници трябва да бъдат особено внимателни при редките за сега през второто полувреме контратаки на германците. И Стоичков се връща на помощ на защитниците при това статично положение сляво от вратата на Боби Михайлов. След рикошета ще има повторение на ъгловия удар. Тече 12-та минута на второто полувреме. 57 минути игра. Все още Германия води срещу България с 2-1. Марио Баслер ще изпълни и втория пореден ъглов удар за отбора на Германия. Баслер. Топката обаче е напуснала очертанията на игрището при фалшовото изпълнение на Баслер. Христо Стоичков подхваща атака за българския отбор. Публиката окуражава нашите, така трябва да бъде. Тя трябва да бъде с тях до край.
Това са изключително тежки минути, в които този 12-ти човек би могъл да бъде от голяма помощ за българските футболисти. Сега тъче за Германия. Ройтер спокойно връща на вратаря си Кьопке. Херлих или Хупчев. Херлих вдигна високо крак, фаулира Хупчев. Това ще бъде непряк свободен удар. Така показа и Пайрето, но дано Петю Хупчев не е получил контузия. Слава Богу не. Продължава играта. Трифон Иванов към Бълъков. Пенев бе принуден да се върне по-назад, просто бе изтласкан от атакуващия го Бабел. Виждате как Юрген Клинсман се бори в средата на терена. Не се свини централния нападател и голмайстор на немския отбор да върши и черна работа, когато това се налага. Всъщност така трябва да бъде, така и в съвременния футбол. Това правят и българските звезди. Купчев. Ивал Юрданов остави на Емил Кременлиев. Янков към Христо Стоичков, изнесен малко назад в централната зона на терена. Може би и това е тактическо указание на Димитър Пенев. Стоичков притежава великолепна техника, добри пасове към своите съотборници напред. А и от втора позиция е много опасен, когато е на скорост. Лечков сега търси Стоичков, нямаше шанс за борбата за високата топка. Баслер. Ройтер. Изчака спокойно Матиас Замер, либерото, да намери своята позиция напред. Замер обаче спечели само странично свързване за Германия. Българи юнаци, така скандира стадиона. Баслер търси Хеслер. Много техничен футболист, макар че този тежък терен не е по вкуса на Томас Хеслер. За съжаление, това, което прави впечатление, е, че германците стоят по-стабилно на хлъздовото игрище. Това мисля, че и вие наблюдавате от началото на второто по време, когато заваля силния дъжд. Сега той малко пооспря, ето един неприятен карамбол. Добре, че след удара с глава на Клинсман, или по-точно след докосването на топката от главата на Клинсман, тя не достигна до някой недостъотборник. Хелмер хвърля към Хеслер. Отново Томас Хелмер. Центриране, което излиза в аут. Последни 30 минути на тази среща. 2/3 от игровото време вече измина. Германия продължава да води с 2-1 срещу България в квалификационна среща за европейско първенство. Мисичкия Хеслер бе най-точно пласиран. И сега подаване към Клинсман, разбира се, Боби Михайлов избрал добра позиция, предвидливо излезе. Купчев остави на Данчо Лесков. Отново Купчев, двамата са отборници от Хамбургер Спортсерайн, познаващи най-добре играта на немците, комбинират помежду си. Кременлиев, Бълъков, Хеслер успява му отнеме. И сега има условия за германска контратака. Това е много лошо. Марио Баслер добре че си поде дълго топката и браво! Браво на Боби Михайлов! Виждате как само с две докосвания нашата защита бе матирана. Това вече става, може би, за четвърти или пети път. Не са внимателни българските бранители в днешната среща. Стоичков загуби от Хеслер и след няколко рикошета Хайко Херлих бе фаулиран. Интересно какво иска Марио Баслер от Пайрето. И след малко ще станем свидетели на първата смяна в този двубой. Емил Костадинов ще влезе в игра. Не мога да ви кажа от тук кой ще напусне, най-вероятно Ивайло Юрданов. А топката е поставена на 40 метра. Разбира се, преди това Пайрето
Ще даде сигнал смяната да бъде извършена. Ето го Емил Костадинов с номер 15 и Ивайло Йорданов. Приключи участието си в тази среща. Марио Баслер има много силен удар. Но топката все пак е поставена на около 35 метра. Удар на Баслер. Разбира се, при това мокро време коженото кълбо става много опасно, особено при силни удари. Добре, че Боби Михайлов за сега внимава. Клинсман лошо се измъкна. Михайлов спокойно, на 3-4 пъти нашия капитан действа добре и внимателно, почти като либеро. Хелмер. И засада. Хайко Херлик не успя да се изтегни. Катанов ще изпълни непрекия свободен удар. Сега вече очакваме оживление в българските редици с Емил Костадинов напред. Нашата атака може да стане много остра. Дано Костадинов е напълно възстановен, за да даде това, което е по неговите сили, по негови възможности, разбира се. Нещо, което той е доказвал нееднократно с много решителни голове за българския национален отбор. Атака за нашите. Кременлиев. Кременлиев оставя добре за Лечков. Чудесно подаване Костадинов. За съжаление, при първия му досек с топката той нямаше шанс. Атаката бе много интелигентна. Кременлиев остави, виждате, за Лечков. След това чудесно подаване към Емил Костадинов. Но за съжаление е далеч от вратата. Клинсман загуби двобоя с Кременлиев. Лечков. Той път позволи на Херлик да му отнеме. И сега Юрген Клинсман. Подаване към Хеслер. Хеслер, лош рикошет. Херлик. Този път, мисля, трябва да бъдем доволни. Балаков. Емил Костадинов стартира обясно. Дали ще успее да надиграе Хелмер и какво ще бъде решението на Пайрето? Това е втора дуспа за България. Минутата е 65-та. Емил Костадинов избяга на Томас Хелмер. И какво друго можеше да направи немския стопер, освен да посочи бялата точка пред вратата на Андреас Кьопке. Според германците, по-точно Хелмер с Пайрето. Но в края на краищата решението на съдията е последно, а за нас е радост, то е дуспа за България. Отново Христо Стоичков ще застане за топката. Виждате Андреас Кьопке в миг на съсредоточение. Стоичков. И гол! България изравнява на стадиона Силовецки. Христо Стоичков реализира втора дуспа. 2-2 България, Германия. 66-та минута от започване на срещата. Голяма радост в бяло, радост по трибуните, развява се при багрениците. Каквото и да се говори, България е отбор, при това голям отбор. Малко са тези състави в света, които са в състояние, когато губят от Германия с 0-2, да успеят да доведат нещата до равенство. А защо не и до нещо повече в оставащите 24 минути до края на двубоя? Започнаха футболистите на Германия от центъра, атакувани веднага от българите. Сега се надявам, че ще има минути на подем в нашите редици. Хелмер. Купчев спокойно спря пътя на топката. Кременлиев подава на Данчо Лечков. Маркус Бабел с глава, но преди това е имало високо вдигнат флаг на
Страничният съдия Маурисио Падован. Неприят свободен удар след тази засада. Замер, силна топка напред към Клинсман, надиграна от Трифон Иванов. Лешков. Балаков изпълни към Костадинов. Балаков отново. Нарушение срещу Красимир Балаков извърши Томас Кеслер. Вика го при себе си Пайрето. Но реши да не му показва жълт картон. Не е даден сигнал още и сега предупреждение. Предупреждение към треньорската скамейка на българският отбор. Балаков. Превъзходна бразилска техника. Отново Балаков. Янков. Временно само бе спрена атаката. Стоичков. За съжаление, там добре се намеси Томас Штрунц. Отново Стоичков. Минути на тотално българско равносие. Цветанов възможност. Топката бе запене. Сега Златко Янков може да стреля. Удар на Костадинов. Какво разбъркаме? Янков и 3-1 за България! Ето до какво води силата. Силата на духа и мъжеството. Златко Янков. Само 2 минути след като Христо Стоичков отбеляза гол. Изпрати отново Андрея Скьопке на колене. България побежда с 3-2. Всъщност дали не се заблуждавам, дали Емил Костадинов не е автор на гола. Точно така. Но това в този момент няма никакво значение. Емил Костадинов ще видим още веднъж на повторението. И България побежда срещу Германия с 3-2. За пореден път цяла България е на върха на футболното щастие. Наистина имаме уникален футболен състав, който може да направи обрат и то срещу страна трикратен световен шампион. Разбира се, в тези минути на поредна върхова футболна радост искам да се сетим за пореден път и за едно неписало правило във футбола, че преднина от 2 гола означава може би най-несигурното нещо, особено когато ние разполагаме с такива огромни футболисти, като това невероятно талантливо наше поколение. Сега, когато вече получихме и предимство в резултата, и психологическо надмощие, трябва, според мен, да бъдем още по-внимателни. Няма как ще тръгнат германците на тотален штурм. Имаше нарушение срещу Боби Михайлов. Няма кой да го обсъди неприятно. Хелмер центрира, Клинсман остана под топката. Балаков веднага трябва да изнесе по-далеч предни позиции. Ставаме, уважаеми зрители, свидетели на един наистина невероятен футболен двобой. След този изстрел на Штрунц можем да отдъхнем. Сега вече фантазията, импровизацията и скоростта на нашите в атака трябва да получат, за да можем по-спокойно да проследим тези последни 19 минути на двубоя. Можем да бъдем горди и с още нещо. Едва ли има футболен състав в света, освен българският, който може в такъв труден двубой да си позволи да играе срещу националния тим на Германия с 3 чисти нападатели. Сигнал за нарушение, пряк свободен удар в наша полза. Хелмер спря този пробив на Красимир Балаков. Нашият полузащитник е получил някакво сващане, помага му за сега Любослав Пенев. Центриране на Лешков.
Лечков, но срещу трима е трудно на Христо Стоичков. Матия Замер отдясно подхваща атака за германците. Много находчиво Краси Балъков печели тази топка. Сега нарушение на Хеклер срещу Христо Стоичков. Наистина невероятен характер, невероятно желязна психика е необходима, за да може да се промени резултата. Това още повече ни радва всички българи тази вечер на националния стадион. Контратака за германците. Лечков се изпречва на пътя на Хеслер и подхваща атака за нашите. Пенев днес навъртя сериозен километраж нашия централен нападател. Хелмер показва техника, но Пенев го атакува. Извърши и нарушение. Свободен удар ще бъде изпълнен. Топката от Айлт. Премина през Хелмер отново Айлт. Нашите се прибират в своята половина. Клинсман, добра игра на Купчев. Замер надясно към Ройтер. Хеслер се освободи към Айлт. Хелмер получи, успя да финтира Лечков. Хелмер към Айлт. Може би един от нашите атакуващи футболисти трябва малко по-близо да се прибере до полузащитниците ни, защото в оставащите 15 минути до края на редовното време несъмнено играчите на Берти Фокс ще установят териториален превес. Нашите, разбира се, организирано се бранят за сега. Айлт и от неговия крак тъч полза на България. Сега от особено важно значение ще бъде и подкрепата на тези 50 000 зрители, които за сега не щадят своите гърла. Мощно окуражават българските футболисти. Нормално е германците да бъдат и по-изнервени. И трябва българите да използват това предимство. Игра с ръка на Красимир Балъков. Свободен удар, Айлт го изпълни, отново той владее топката. Златко Янков го пресреща от крака на Лечков, условия за контраигра. Топка за Емил Костадинов, няма засада. Срещу него Бабел. Костадинов не би трябвало да бърза. Избра веднага центриране. Но акцията на нашите продължава. Пенев към Стоичков. Свободен е Балъков, получи близо до наказателното поле. Златко Янков го подкрепя. Янков изстрел на Янков и страни от вратата на Кьопке. Аплодисменти за нашите, които използват всяка възможност за атака в този толкова напрегнат и труден двобой. Ето го Златко Янков. Днес се нагърби и с офанзивни функции. Много често е близо до Лечков и Балъков. Айлт. Хелмер. Сега не бива да бъде оставан толкова близо. Баслер и шанс за нашия състав. Топката рикошира в десния страничен стълб, така че и гредите вече са по една, но предимството в резултата е на страната на нашия състав след головете
на Стоичков от Дуспи в 45-та и 67-та и на Емил Костадинов в 70-та. Клинсман и Штрунг са голмайсторите за германския отбор. Кеслер отново. Днес всички акции на германците преминаха през него. Данчо Лечков обаче винаги е в помощ на българската отбрана. Играчът, според мен, с най-висока оценка в този двубой до сега. Браво на Боби Михайлов. Наглед лека, но много коварна беше тази топка, отправена от Хайко Херлинг с глава. Сега не бива да се бърза в тези последни 13 минути. Нашите трябва с удвоена енергия да създават числен превес в средата на терена и там, където е топката. Вървим към много важна победа, която ще ни укрепи на върха на класирането. В седма група, разбира се, имат още време атака на германците. Хелмер към Клинсман. Великолепно е класиран Петър Купчев. Сега Клинсман извърши нарушение. Отзад и, разбира се, веднага Пьер Луиджи Пайрето бърка в своя джоб. Четвърти наказателен картон от началото на срещата. 3 за германците преди Клинсман, Ройтер и Херлихи. Едно официално предупреждение в нашия състав за Трифон Иванов. Наско Сираков се подготвя. Наско Сираков, чието опит, чието футболно сърце е особено важно в тези заключителни минути на този невероятен футболен двубой. Самия факт, че Димитър Пенев ще пусне в игра Наско Сираков, мисля, говори красноречиво сам по себе си. Сираков, знаете, по принцип централен нападател, но може да играе и в полузащитата. Това той е доказвал нееднократно. Сега към смяна прибягва и Берти Фокс с номер 15. Андреас Мьолер ще влезе в игра след малко. Това ще бъде, може би, хода на отчаянието на Фокс. Андреас Мьолер, футболист на Борусия Дортмунд. Знаете добре, една от големите звезди на германският футбол, но футболист, който не играе особено удачно в националния отбор на своята страна. Марио Баслер напусна играта. Сега ще бъде направена и смяната в българския отбор. Ето го и Наско Сираков, подкрепен от публиката. 10 минути до края на срещата. Наско Сираков за България и Андреас Мьолер за Германия ще доиграват този матч. Този матч, който предизвика толкова много, слава Богу, за сега положителни емоции и дано, разбира се, бъде така до самия негов край. Също за Германия ще изпълни Хелмер към Кеслер. Наско Сираков веднага успя да се пребори за топката. Същът отново ще бъде за състава на Германия. Всички в немският отбор вече са напред. Виждам и Бабел, и Хелмер, който от 10 минути просто не излиза от нашето поле, а нашите се борят геройски в защита. Дано тази защита издържи до края. Много е важно сега да се залага на опита. Тези футболисти се познават много добре, знаят как да се пласират и подсигуряват. Лошо е това обаче. Клинсман подаде добра топка. Дали ще успее да отиграе Хелмер? Браво, много добра намеса на Емил Кременлиев. Христо Стоичков погледна веднага напред към Любо Пенев. Завърши тази българска контра. Айлс. Стоичков към Пенев. И веднага стартира Красимир Балаков. Няма, разбира се, засада. Срещу него Матия Замер. Какво ще направи Замер?
успя чисто да отнеме топката от краката на Краси Балъков. Трябва да използват всяка възможност за контратака българските футболисти, тъй като германците от тук нататък нямат съмнение, ще играят само в нападение. Хеслер, Хелмер. Ето виждате, Христо Стишков се е върнал да помага на нашата защита. Хеслер разтяга на дясно играта към Андреас Мьолер. Комбинация с Ройтер и веднага напред топка за Емил Костадинов. Хубав хит на Емил Костадинов. За съжаление обаче топката не достигна до Краси Балъков, спряна с гърди от Айлс. Хеслер отново. Безспорно с най-висока оценка от германския отбор тази вечер. Подаване към Клинсман в наказателното поле и отново добра намеса на българските защитници. От тук до края на мача ще гледаме все по-често в часовника. 7 минути и Бено Пайрето няма никакви основания да продължава играта, защото от тези 7 минути за германците, разбира се, ще преминат твърде бързо, а за нас толкова бавно. Сега Христо Стишков спокойно се запътва към топката да изпълни тъч. Няма за къде да бърза Христо, той добре знае това. Ето кой трябва да бърза, това е Берти Фок. В германската преса нееднократно се пише, че ако Фок загуби тази среща, не е изключено, както се казва, неговата глава да падне. Разбира се, това е казано в преносен смисъл. Контратака за Германия. Струнц. Сега опасно Клинсман и слава богу, топката е на метър над напресната греда. Боби Михайлов разговаря нещо с Пайрето, може би той се е съмнявал дали няма положение на засада, но е съвсем видно, че Клинсман бе пред нашата защита. Трябва да издържат българските футболисти в оставащите минути. Нервничи и Сет Майер, няма защо да не нервничи и Юрген Клинсман. Имаше шанс днес голмайстора на германците в 18-та минута, но след това не направи почти нищо. Поредна германска атака. Матиас Замер на дясно. Ройтер опитва пробив през центъра. Трябва да бъде спрен. Станко трябва да бъде сега близо до Мьолер. И браво на Станко Цветанов. Не само, че спря пътя на Андреас Мьолер, но спечели и път за нашия отбор. Още няколко секунди спокойствие. Сега Клинсман достигна топката с глава. Херлих. Добре изпреварен от Златко Янков. Хитро изигра топката Янков. Удари я в крака на Херлих и спечели тъч. Тези тъчове не са много безопасни в тази зона, тъй като българските футболисти са плътно пресирани от германците и просто нямат възможност да си подават топката. Ройтер към Хеслер. Бабел. Клинсман опита двойно подаване с Бабел. Трифон Иванов, сигурно и надалеч в трибуните. Трифон Иванов с сигурни изяви в днешната среща. Хелмер хвърлен назад към Замер. Отново Хелмер. Поредно центриране в нашото наказателно поле. За пореден път спряха атаката. Нашите сега това е лото Клинсман и право гол няма. Спокойно, уважаеми зрители, Боби Михайлов успя да парира удара, но дано да не е с цената на контузия. Това бе много важен психологически момент. Удържахме и тази германска атака. Това става вече 3 минути и половина преди края. Вижте още веднъж повторението, как просто изскочи зад гърба на българската защита. Клинсман нанесе силен удар с левия крак в главата на Боби Михайлов. И добре, че нашия вратар така самопожертвователно спаси своя отбор, както неведнъж капитана го е правил. Сега минута отдих, глътка вода за футболистите на България.
които трябва да изиграят тези толкова важни 3 минути, така както играха през цялата среща до сега, с цялото си мъжество и да покажат за пореден път, че са наистина една от големите световни футболни сили. Виждам да загрева Димитър Попов край страничната линия. Може би контузията на Боби Михайлов е сериозна, но пък той е прав и предполагам, че след малко ще застане в рамката на вратата. Много е важно Боби Михайлов да завърши този мач. Така и ще бъде. Играта ще бъде подновена с тъч в полза на Германия, след като Михайлов вече е на своя пост. Келнер изпълнява към Замер. Ройтер. Струнц. Опасно влизане на Струнц. Това ще бъде нарушение. Пайрето сега ще покаже жълт картон. Не, въздържа се и това е добре. Трифон Иванов извърши нарушението, а Хеслер ще изпълни прекия свободен удар. Всички футболисти на Берти Фокс без Айлс в нашето наказателно поле. Хеслер, високо центриране и за щастие след удара с глава на Келнер и рикошета, ъглов удар. Последни наистина инфарктни минути, уважаеми зрители. Инфарктни за всички тези, които обичат българският отбор. Инфарктни за всички българи. Хеслер. Стоичков е пред него. Поредно центриране. Петър Купчев най-сигурен в борбата на втория етаж. И тази атака безспряна. Сега обаче няма засада и това е неприятно. Боби Михайлов трябва да излезе и излиза и лови. Браво, Боби! 88 минута започна да тече от началото на срещата. 3-2 за България срещу Германия. След като германците водеха с 2-0, нашите обърнаха по един изключителен начин резултата в своя полза. Краси Балъков наляво към Костадинов. Срещу него Струнц. Продължава атаката на Костадинов. И хубаво подаване към Балъков в наказателното поле. Какво ще измисли Балъков? За съжаление, бе париран от Андреас Мьолер. Прекрасен спагат на Наско Сираков, поне за миг спря атаката и сега разбира се, че засада, разбира се, и Херлих и Клинсман бяха зад българската защита. Минути на върховно напрежение, минути в които българите, макар и на предела вече на своите възможности, казвам за пореден път, трябва да издържат. Тече вече 90-та минута на срещата. От тук нататък само и единствено Пиер Луиджи Пайрето ще реши кога тази среща ще завърши. Хеслер към Мьолер. Предполагам, че ще последва поредното дълго подаване в нашето поле. Спокойно Емил Кременлиев, атакуван от Херлих. Играе на сигурно и така трябва, чисти далеч в тъч. Тече 91-та минута от началото на срещата. Успяха да овладеят нашата топката. Браво на Краси Балъков. Бе фаулиран и сега ще има пореден картон. Това е Матиас Замер, който бе декориран в жълто от Пайрето. Пиер Луиджи Пайрето, който в интерес на истината изсвири по един блестящ начин тази среща. Сега не бива да бърза Краси Балъков да става от земята. Наистина нямаме за къде да бързаме. Всяка секунда, спечелена секунда в този момент е ценна за България. Разбира се и за българския футбол. Стана Краси Балъков, след като Пайрето му направи предупреждение, че може да го предупреди официално. Трифон Иванов изпълнява прекия свободен удар. Топка към Христо Стоичков. Какво ще направи Христо? Той е в наказателното поле. Прекрасно центриране. Кьопке боксира. И сега има условия за германска атака. Келнер. Добра техника срещу Емил Кременлиев. Видя надясно Ройтер. Той отново към Келнер и чудесно Кременлиев.
прави своя пореден много силен мач в националния отбор. Втора смяна ще бъде извършена в състава на Германия с номер 13 Улф Кирстен в игра. Типичен централен нападател. Улф Кирстен, футболист на Байер Леверкузен. А Хелмер подава след тъча към Кеслер. И тъч, това не е корнер, странично хвърляне. Кеслер ще изпълни. Започват да горят вече факлите по трибуните на националния стадион. Замер. Кеслер, високо центриране. За съжаление спечелиха германците този въздушен двубой. Това е опасно, не бива да се дава възможност на Замер. Спокойно, топката е в българско владение и няма защо Матиас Замер да поглежда с поглед, изпълнен с надежда към Пайрето. Контратака на България. Емил Костадинов великолепно фингира Елс, влиза в наказателното поле и това може би ще бъде четвърти гол. Възможност Костадинов дали ще подаде на Пенев. За съжаление рикошет. И след това аут, удар от вратата. Елс е получил някаква контузия, но никой в време не си мисли да му оказва помощ и да спира играта. Пайрето поглежда към своя часовник и това вече е всичко. България победи Германия с 3-2 и с шеста поредна победа продължава да бъде безапелационно начало в седма европейска квалификационна група. Единственият отбор в Европа, който постигна 6 победи от 6 мача. Какво повече това, ако не е доказателство за висока класа? Здраве му кажи господин Боязиев. Вие прогнозирахте победа за българския отбор. Тя наистина стана. Както винаги, България доказа, че изсуши мократа трева на стадиона под краката на немците. Германия има отбор отличен, но мита Германия бе разрушен на стадион Василевски. На добър час, българи! И така факлите на победата ще горят. Цяла България за пореден път е на върха на футболното щастие. Незабравима нощ за нашия най-обичан спорт. С голямата радост се разделяме от националния стадион Васил Левски, уважаеми зрители. За вас коментираха професор Качо Бояджиев, Борис Касабов и Петър Василев. Желаем ви приятна вечер!